Ранни вести продължават, уважаеми зрители. Тук при мен в студиото вече са управителят на телевизия СКАТ, господин Данчо Хаджиев и моя колега Венцислав Тоцев. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Или добър ден вече, не знам. Поводът за вашето гостуване всъщност са промените в програмната схема на телевизия СКАТ. Господин Хаджиев, кое наложи промяната? Нашите зрители вече са забелязали тези промени и кое всъщност е най-основната промяна? От 1 февруари наистина в програмната схема на телевизия СКАТ настъпиха промени. Преди да преминем към такива промени, ние направихме проучване на зрителската аудитория, колко се задържа вниманието на зрителите в продължение на предаванията и се озърнахме, така да се кажем, да се равним с съвременните тенденции. В 21 век, както казват хората, които разбират от такъв тип човешка психология, която е свързана с наблюдение или с разговор, или с общуване, най-трудното е да се задържи човешкото внимание. Това е проблема на 21 век. Съответно, до сега нашите предавания бяха, да го кажем, доста дълги и това ни подтикна да мислим, да динамизираме нашата програмна схема, да направим предаванията по-стегнати, по-кратки, по-разнообразни и да се съобразим в крайна сметка с профила на телевизията, който е заявен в Съвета за електронни медии като информационно-публицистичен. Това, общо взето, наложи маската върху програмата, да има много повече, но по-кратки новинарски емисии, в които да представяме вестите от деня, чрез обновяване с дължинка, да речем по 10 минути, с една централна емисия в 18.30 в делничните дни и 19.30 в събота и неделя и една късна емисия след 10.30 вечерта, в която да обхванем всичко от деня за тези, които не са имали възможност да следят през целия ден. Заедно с това запазваме и предаванията, но те са с малко по-различна форма. Какво ще бъде мястото на фолклора в програмната схема? Разбира се, ние сме дали обет да съхраним и да предадем на бъдещите българи, доколкото ни гледат, разбира се, една от формите на интерпретация на българския фолклор, която е класическата народна музика, която се е слушала в 60-те и 70-те години по времето на най-големия разцвет, когато са се появили и големите имена и когато, така да се каже, е започнало професионализирането на народната музика, когато са създавали оркестрите, когато е имало, започнало е звукозаписи на плочи, когато е в радиото е навлязла народната музика мощно и да оставим на другите по-модерни форми. Ние се мъчим да спазваме автентична среда, автентични костюми и автентичен начин на поднасянето. Не джазирани, не синкопирани, не крачмарски мелодии, а така както е звучала народната музика точно по времето на Борис Машалов, Атанаска Тодорова и другите големи имена. Така че това остава в нашата програма, като дори разширяваме мястото на фолклора. Предаването на госпожа Галя Асенова от Българско по-българско, разбира се, всяка вечер, всяка събота, като днеска, от 20 часа си присъства в програмата на телевизия СКАТ. Новото е, че въвеждаме абсолютно всеки ден, от понеделник до неделя, в обедния пояс между 12 и 13 часа да има народна музика и новини. И нищо друго. Всеки ден. А поздравителният концерт, така обичан от зрителите на телевизия СКАТ, се разширява в делничните дни от понеделник до петък, а във времето между 17 часа и 18.30 часа. До сега беше 1 час, сега става 1.30 часа, с кратки прекъсвания за новини. Сутрин, по времето на сутрешните блокове, по другите телевизии, когато валят ужаси от катастрофи, убийства и разследване на случаи и сложни политически игри, ние също сме помислили за нашите зрители с една малко по-успокояваща програма, в която присъства, разбира се, и фолклора. Така че ние от фолклора не отстъпваме. Всеки Божи ден поздравителен концерт, включително и събота неделя, когато
на обед между 12 и 13 часа има поздравителен концерт и всеки ден от седмицата между 17 и 18.30, час и половина, поздравителен концерт с любимките на любителите на народната музика, зрители на нашата телевизия. Преди малко споменахте, че предаванията стават по-стегнати, но да кажем малко повече за новият им формат. Еми, да употребим тая дума формат. Предаванията вече ще бъдат, така да се каже, модулни. Започва предаването по една тема и тая тема няма да бъде по-дълго от 20 минути. Следва кратко прекъсване за новини, прогноза за времето. Между другото, да се похвалям, ще бъдат приятно изненадани зрителите с нов формат, както казвате вие, на прогнозата на времето, в който ще имаме абсолютно актуална информация във всички новини за температурите в най-големите български градове. И след това следва втори модул на преданията. Фактически преданието се разделя на две от едни кратки новини помежду, но с различни теми, понякога и с различни гости, които да динамизират, да го направят по-гледаемо, по-стегнато, по-бързичко и да не стават протяжни по цял час предаването на най-съща тема, на една и съща тема, с едни и същи гости, едни и същи лица. Ще употребяваме, разбира се, и ще търсим видеоматериал в подкрепа на съжденията, твърденията, на разсъжденията в предаванията. Всичко така, както си е редно да бъде. Ще има ли нови предавания? Ами, след малко започва предаването на младата надежда Росен Цветков. Директно за младите. Всяка събота от 11 часа наистина срещи с успели млади хора, които знаят какво искат, как да го постигнат и са коренно различни от това, което нихилистичното и апатично отношение, което често забелязваме у нас. Между другото, за вчера, струва ми се в четвъртък, беше сутринта, след като наваля снега, гледах млади хора, шофьори, по повод на това, че са блокирани проходите, които гледат сеира, дали институциите ще си свършат работата. Естествено, че е редно да бъдат спрени и да не се допуска минаване на тежки камиони през тесните планински проходи, когато има паднали дървета, заледени пътища и едно тяхно влизане ще ги вкара в канавката и допълнително ще усложнят обстановката и ще блокират пътищата. Но наблюдаваме някакъв Киро или някакъв друг младеж, който почва да... то тук ние ядене имаме, ние пиене. Ми зима е, нормално е. Ще почакате да почистят. В предаването на господин Росен Цветков хората са други. Те не чакат институциите с кръстени ръце да се свършат работата, да ги нахранят на поет, да им осигурят поминък. Това време е минало. Държавата не се грижи за поминъка, за бизнес. Държавата има друга функция в новите условия. Не е стария социализъм. Тъй, че гледането на сеир само не помага да си решиш собствените проблеми, да си вземеш съдбата в свои ръце. Много положителни примери ще има в това предаване. Освен това, един стар познаник, отец Венци Илиев, надявам се, че са го забелязали зрителите, се завръща в неделния ден с Църквата на мълчанието. Едно старо предание, което се радваше на добър интерес от 14.30 всяка неделя. Освен това, разбира се, вие ще имате възможност да питате известният телевизионен водещ господин Венцислав Тоцев от телевизия СКАТ, който подхваща с още един партньор, ново телевизионно предаване, което ще бъде всяка събота и всяка неделя, затова той ще ви каже нещо допълнително. Помислили сме и за други неща и в сряда вечер ще има друго предаване. Една от големите ни промени е, че известното дискусионно студио го местим вечер от 20.30, когато са свършили всички новини и хората, които са изкушени да разсъждават върху ситуацията в България, върху политическите ситуации, върху развитието на обществените процеси, ще имат възможност да по новия динамизиран начин да гледат дискусионното студио от 20.30 до 21.30. А след това има второ предаване, което вече не е пряко за политика, от 21.30 до 22.30. Ето тук в сряда имаме нов участник, нов играч, така да се кажем, на играта на телевизионните предавания в телевизия СКАТ, водещ, но да оставим това нещо да се изненадат зрителите.
Има и други вътрешни размествания. Предаването на професор Христо Деянов здравословно минава в сутрешния пояс всеки ден от понеделник до петък от 10 до 11 часа. Това е неговото време. Стария познайник, сладкодумника Михаил Топалов, големия разказвач, който го гледаме така и му се радваме, че на достолепна възраст разказваше такива истории за миналото на София, на Бургас, на Варна, на страната, за царското време, за големите събития на България, ще могат да го гледат пък във времето между 10, между 11 и 12 часа преди фолклора. Изобщо, аз си мисля, че имаме какво да предложим на зрителите, запазвайки старото, да надградим и да станем по-гледаеми и по-динамични. Разбира се, най-много ще разчитам на новинарския екип и на продуцентите да представят много повече материали, защото емисиите стават много, в които да се обновяват, да не е едно и също и да следим общо взето, да имаме поглед и да реагираме много бързо на всичко, което става по света и у нас. Венци, господин Хаджиев спомена за това, което предстои, свързано с новото предаване, което ти заедно с още някой ще правиш. Какво ще бъде това предаване? С кой всъщност ще го водите? Тематиката каква ще бъде? Аз няма да крия. Всъщност още тази вечер ще започна в 18 часа с колегата Стефан Иванов, човек, който зрителите на телевизия СКАТ познават като гост в преданията. Сега заедно с него ще бъдем в нова роля на водещи. Отговаряйки, разбира се, на моя и на неговия профил, предаването ще търси така отговор на най-вече политическите въпроси и политическите теми. Политиката, макар че България е изкривено, не е мястото да бъде рано сутрин. И затова по-добрия вариант да преместим политиката от сутрешния блок в по-късните, следобедните и дори вечерните часове е много по-удачно, много по-намясто. И да оставим, разбира се, сутрешното пространство за сериозни теми, но нека да бъдат извън политиката. Колкото до нашото предаване, хората ще могат да го гледат събота и неделя в 18 часа, студио 18. Разбира се, символиката именно с началния час. То ще бъде разделено на три модула, в които ще се опитаме да покажем наистина задълбочен анализ върху събитията. Ще започва така с една обща част, заедно с Стефан Иванов. Ще покажем за нас важните събития през седмицата, това, което на нас ни е направило впечатление и това, което според нас е стойностно. Разбира се, и начин, по който е отразено в другите медии, защото няма какво да се лъжим. Голямата претенция на телевизия СКАТ и промяната, която правим, е с цел по-високо качество. Разбира се, всяко едно предаване, включително и студио 18, ще гони именно това. Ще търси по-високо качество и показване на именно задълбочен анализ. Втората част от предаването, вторите 20 минути, ще бъдат посветени на актуална дискусия. Ще се опитаме така да представим на хората различни гледни точки по актуални въпроси, но не под формата на скандал или някакво кръчмарско надвикване, а точно обратното. Под формата на един пълноценен диалог, една дискусия, която да даде отговорите на зрителите на телевизия СКАТ. И последната част от предаването, разбира се, ще бъде посветена на интересни гости. Поставили сме си за цел с Стефан Иванов да търсим гости, които трудно могат да се видят по телевизиите, но за сметка на това са достатъчно интересни. Точно така, както правите и вие в сутрешния блок, показвате хора, които са по-скоро непознати, но за сметка на това казват наистина интересни неща от реалния живот. Да очакваме много теми и много гости. Да, точно така, както цялата програма на телевизия СКАТ, включително и нашите новини, вече предоставят наистина доста широко отваряме ветрилото за много теми, много гости. Все различен, разбира се, на първо място качеството на това, което ще чуват и виждат хората. Бих ли могъл и аз да попитам нещо, че ми стана любопитно? Освен стандартните политически теми, общинската проблематика, която е изключително важна за хората от малките населени места, пък и от София, пък и от големите градове, ще бъде ли застъпена? Имам предвид, че и вие сте общински съветник и господин Стефан Иванов беше няколко мандата общински съветник в Столичния общински съвет, така че вие сте запознати с работата и на общинските съвети и с проблемите на в случая Стефан на един голям град, а вие на по-малък.
Да, абсолютно. Местната политика е тази, която е най-близко до хората и за която най-малко се говори. Телевизия СКАТ е една от малкото, които обръща внимание. Сега ще обръщаме много по-сериозно внимание, много повече време, защото наистина всички проблеми, за които говорим, малко или много дават своето отражение точно на местно ниво. Така че да, това ще бъде една от централните части на нашето предаване. Можем ли да издадем на нашите зрители какво да очакват тази вечер? Да, хайде, няма да казваме гости, но ще маркираме темите, които могат хората да очакват тази вечер. Освен, разбира се, обзора, за който вече споменах. Ще имаме интересна дискусия за Брекзит, излизането на Великобритания от Европейския съюз, как ще се отрази на Европа, но и на България. И какво предстои от тук нататък. Нещо, което смея да твърдя, никъде друга да няма как да чуят, защото наистина говорим за един задълбочен анализ. След това пък, така в третата част на предаването, ще могат хората да се насладят на един по-особен разговор за нивото на дискусия в обществото, нивото на институциите и нивото на самите хора. Какво трябва да бъде и какво е реално? Благодарим за това участие на господин Данчо Хаджиев, управителя на телевизия СКАТ, и на Венцислав Тоцев. Късмет в новото предаване. Разбрахте, уважаеми зрители, за промените, които предстоят в новата програмна схема. А сега останете с нашата програма.